32-те летни Олимпийски игри започнаха. От днес до 8 август Япония е домакин на най-стария мирен форум на планетата. Предложи пишна програма за откриването, но на самотен стадион. Почти без зрители. Как преминаха консултациите при президента преди връчването на първия мандат? От Има такъв народ също започнаха разговори с партиите за новия кабинет. Единствено ГЕРБ отсъства от срещите. Вътрешният министър Бойко Рашков обвини главния прокурор Иван Гешев в престъпления, свързани с огласяването на специални разузнавателни средства. И обяви, че ще внесе сигнал в прокуратурата срещу Гешев. Започва късната емисия по света и у нас. Добър вечер! Президентът извика на консултации парламентарно представените партии преди да връчи първия мандат за съставяне на правителство. За първи път една от тях отказа да се яви. От ГЕРБ аргументираха отсъствието си за вече многократно нарушение според тях диалог. Какво казаха останалите? Вижте. Президентът Румен Радев поздрави и Има такъв народ за изборната победа, но подчерта и отговорността, която носят. Посочи, че пред страната има сериозни предизвикателства, които може да се решат от редовно правителство, подкрепено от устойчиво парламентарно мнозинство. Открои и някои от важните приоритети. Укрепване на държавността, актуализация на бюджета, плана за устойчивост, който Европейската комисия обвързва с дълбока съдебна реформа. Оцени като положително решението на Има такъв народ за диалог. Заяви готовност да изчака с връчването на първия мандат, ако има нужда от време. Трябва да имаме правителство, разбира се, не на всяка цена. Защото една безпринципна коалиция може да бъде много по-вредно, отколкото липсата на правителство. Но аз очаквам този път да бъдат изчерпани всички опции. Това, което на предишните консултации и разиграването на мандатите не бе постигнато. Затова приветствам още веднъж подхода, който избирате, но нека не бързаме с формулата. Нямаме обща визия, нямаме общи приоритети, нямаме общи цели, отиваме на предсрочни избори. Има неотложни задачи, които не могат да бъдат решени от служебен кабинет. Има важни задачи, които изискват наличието на парламент. Затова още веднъж моят призив е за откровен, но конструктивен диалог. Аз очаквам да се обедините около няколко важни приоритета и там да търсите единомислие, от което да последва, разбира се, единодействие. Тошко Йорданов каза, че от Има такъв народ си дават сметка за отговорността и ще предложат състав на кабинет. Изрази надежда, че и другите парламентарни групи без ГЕРБ ще надскочат тясно партийните си интереси и ще намерят начин да се обединят около общи приоритети. И отново заяви, че ако не постигнат такова съгласие, не се страхуват от нови избори. Мое разбиране от декларациите на останалите политически партии, говоря за Демократична България, Изправи се, ние идваме до голяма степен БСП и колкото и да е странно по приоритети на някои неща и на ДПС, нещата са едни и същи за всички, независимо от отделните политически акценти. Така че според нас, ако успеем да стъпиме на нещата, които ни обединяват, шансовете да има кабинет са добри. Ако не успеем, няма да има. Ние в коалиция с партии няма да влезем. Ще проведем разговори, ще изложим нашите виждания, кои са приоритетите пред страната. Ако другите партии сметнат, че те покриват техните приоритети до някаква степен, ще преценят дали да подкрепят кабинета или не. Това е. Втората по големина парламентарна група ГЕРБ-СДС не участва в консултациите. Аргументите им. Господин Радев наруши този принцип много отдавна, раздели българската нация и в момента няма как да започне да ни обединява. Той трябва да плати цена за това разделение на предстоящите президентски избори. Също така назначи служебен кабинет, когато очевидно лично е инструктирал министрите в този кабинет да участват пряко и директно в предизборната кампания. На разговорите с БСП президентът подчерта, че и от тях зависи постигането на устойчиво парламентарно мнозинство. Предстои да работим усилено върху това, което вие винаги сте заявявали. Разграждането на
порочното управленски модел, справянето с корупцията, решаването на социалните проблеми. Нинова отново заяви, че са готови да съставят правителство, ако се стигне до трети мандат и той бъде връчен на БСП. Обяви, че Националният съвет ще определи какво ще е поведението на партията. Това, което ще поискаме като мандат от нашия колективен орган е да ни се даде мандат по приоритети, за които да говорим. Да ни се даде мандат за червени линии, които да не прекрачваме. И да ни се даде мандат за неща, от които няма да отстъпим. На срещата с Демократична България Румен Радев уточни, че президентът не може да е архитект на една управляваща коалиция. Президентът не е и не може да бъде архитект на една управляваща коалиция. Това е отговорност на Народното събрание и на политическите партии. Според Христо Иванов е важно не просто да има кабинет, а формула за парламентарна конфигурация, която да му осигури гръбнак. Нашата цел е колкото може по-бързо да се разберем по всички ключови теми и да излъчим едно правителство. Но не на всяка цена и не какво да е правителство, а такова, което наистина можем да подкрепим със съзнанието, че ще донесе промяна на страната. Би ни притеснило не да се почне разговор с ДПС, би ни притеснило разговор, така скажете, да останат в разговора и да бъдат част от крайната конфигурация. Пред ДПС президентът Радев каза, че на тези консултации е обнадежден от начина, по който се търси решение за съставяне на правителство. Този път обаче формулата, която се предлага, е различна. Формулата не е търсене на коалиция. Формулата е обединение около ясни цели, приоритети и механизми, с които да бъде реализирано едно управление, а не около персоналния състав на Министерски съвет. Мустафа Карадая също се обяви за диалог и ясни приоритети. Безусловна подкрепа няма. Възстановяване на нормалността в политиката, възстановяване на демокрацията са условия, от които ние няма как да отстъпим. На срещата с Изправи се БГ, ние идваме, президентът посочи, че най-важното е да се намери новата формула за управление. Не кабинет, подкрепен от коалиция, а кабинет, формиран на базата на съгласие. Такъв един подход, предлаганата формула, позволява всяка партия да тежи не толкова с броя на своите депутати, а да тежи с своите приоритети, със своите идеи. Майя Манолова посочи, че са доволни от факта, че партиите от промяната ще се опитат да излъчат правителство, но заяви. Ние сме готови и ще подкрепим правителство на промяната, но не и ако в него се вижда дългата ръка на ГЕРБ и на ДПС. Манолова отново подчерта, че не искат постове. И към другата голяма тема от деня, вътрешният министър Бойко Рашков обвини главния прокурор Иван Гешев в престъпления, свързани с огласяването на специални разузнавателни средства. По време на парламентарния контрол той обяви, че ще внесе сигнал в прокуратурата срещу Гешев. А правосъдният министър препоръча законови промени и смяна на Висшия съдебен съвет. Вижте. Пред депутатите вътрешният министър заяви, че още от миналата година е започнал да подготвя сигнала си срещу главния прокурор Иван Гешев. Причината, според Бойко Рашков, е огласяването на разговорите между началника на военновъздушните сили и определеното от прокуратурата предполагаемо лице с имунитет за проверка на антикорупционната комисия за конфликт на интереси. Изнасянето на тези данни на сайта на прокуратурата, естествено, че струва ми се и вие ще се съгласите, няма задача и цел да съдейства за разкриване на обективната истина по тези дела, които се водят там. Нито пък или още по-малко към опазване на националната сигурност. Възниква въпросът тогава, защо господин Гешев направи това действие? Каква е целта? Целта е онова, което той прие от бившия министър-председател, конфронтация и притискане на държавния глава. Според правосъдния министър, в сигнала на Бойко Рашков се съдържали достатъчно данни, които дават основание да упражни конституционното си правомощие да поиска обсъждане за предсрочно прекратяване на мандата на главния прокурор. Разгласяване на данни от досъдебно производство, при това избирателно и тенденциозно.
публични изявления и коментари, които показват пристрастност и предубеденост и нарушават презумпцията за невиновност. Липса на еднакви критерии при преценката и действията по случаи засягащи лица, заемащи висши държавни длъжности. Използване на служители от Бюрото за защита на свидетели за извършване на претърсване и изземвания в сградата на президентството, което е злоупотреба с техните служебни задължения, нарушава принципа за разделение на властите и недопустимо посегателство над друга конституционно установена институция. Николай Хаджигенов определи вчерашния дебат във Висшия съдебен съвет като ужасяващ срам. Подчерта, че в рамките на повече от 5 часа е изнесена защитна пледуария, но не на прокуратурата или правосъдието, а в подкрепа на едно физическо лице. Иван Стоименов Гешев. В момента това е най-видимият цирей върху тялото на правосъдието. Това, което отравя идеята за правосъдие. Идеята за правова държава, идеята за върховенство на закона. Господин Рашков, имам един единствен въпрос към вас. Недосегаем ли е главният прокурор Иван Гешев? Досегаем е главният прокурор у нас юридически. И както видяхме вчера, недосегаем е нашия главен прокурор фактически. Факт е, че с вчерашното си решение Висшия съдебен съвет практически се самоуби. Коалицията, която брани главния прокурор, коалицията, която вижда в огледалото главния прокурор, трябва да бъде назована. Там са представители на ГЕРБ, на ДПС, на Атака и на БСП. Бившите управляващи от ГЕРБ атакуваха Бойко Рашков, като припомниха, че когато той е оглавявал националното следствие, са били по думите им най-мутринските времена. Що се касае за мутринските времена, съжалявам само за едно, че тогава не се справихме с вашия лидер. Но има време. С нищо не се справихте тогава, господин Рашков. Най-мутринските години бяха тогава. С Георги Илиев не се справихте, с Васил Илиев не се справихте, с Илия Павлов не се справихте. Докарахте държавата до крах. Биков, това направихте вие. Биков, и сега сте дошли тук е да бъдете морален стожер на тая нация. Не може да бъдете морален стожер, защото помним... Вътрешният министър обяви още, че по разследването срещу Васил Божков за провокации по време на протестите са подслушвани журналисти и прокуратурата дори е публикувала такъв разговор между хазартния бизнесмен и конкретен журналист. Рашков повтори тезата си, че прокуратурата била злоупотребила със специални разузнавателни средства и по тази причина ще сезира определен прокурор, който може да разследва. От парламентарната трибуна вътрешният министър обяви и разследвания срещу бившето правителство. По отношение на някои длъжностни лица от предишното правителство в момента текат много активни проверочни действия, следствени действия. Дали те ще доведат до задържане под стража на някой, не мога да предвиждам на този етап. Но при разследване това винаги е възможно, вие го знаете. Лидерът на Демократична България Христо Иванов подчерта, че този дебат показва необходимостта от сериозна съдебна реформа. Прокуратурата е носител на власт и тази власт е двояка. Власт да задвижи машинарията на държавната репресия. Но има и по-голяма власт да не го направи. И с тази власт се търгува. Двама от участниците в протестите са подслушвани неправомерно, е установило Националното бюро за контрол на специалните разузнавателни средства. В студиото на още от деня членът на бюрото Огнян Стоичков съобщи, че двамата са подслушвани по разследването срещу Васил Божков. Заявител е била специализираната прокуратура и не е имала основание да иска прилагане на СРС-та спрямо тези две лица. Това са системни пропуски на заявителите от 2015 година. Ние сме ги описали тези пропуски в доклада до парламента през 2015 година, който сме внесли. И най-общо касае липса на данни за престъпна дейност, липса на участие и съпричастност на лицето към твърдяната престъпна дейност. На трето място липса на описание на извършените до момента дейности
И на четвърто място, изключителната трудност, пред която са поставени заявителите, да съберат същата информация с други средства. Т.е. да аргументират пред съда извънредния способ, защото този способ много грубо навлиза в една конституционна материя. Член 32, 33 и 34. А Върховната касационна прокуратура съобщи, че не са открити несъответствия и предпоставки за предприемане на действия спрямо 38-те представители на висшите етажи на властта, за които се твърдеше в общественото пространство, че имат сметки в чужбина. Не са нарушени нито данъчното, нито осигурителното законодателство в страната. Това заявяват от прокуратурата. От днес до 8 август светът ще гледа към Токио. Япония стана домакин на най-стария мирен форум на планетата и предложи пишна програма за откриването, но на самотен стадион, почти без зрители. Така бяха открити 32-те летни олимпийски игри. Пишни фойерверки осветиха практически празен стадион при откриването на летните олимпийски игри в Токио. На церемонията беше отдадена почет на жертвите на COVID-19 и на трудностите пред атлетите в условията на пандемия. Представени бяха японските традиции, олицетворени от олимпийски кръгове, направени от дървета, посадени от участниците в предишните игри в Токио през 1964. Сегашната олимпиада беше замислена като ехо на първата, възвестила за връщането на Япония на световната сцена след съкрушителното поражение през Втората световна война. Акцентът сега е върху възстановяването от земетресението през 2011, последвало от цунами и ядрена криза. На стадиона бяха император Нарухито, председателят на МОК Томас Бах и едва 15 световни лидери. В парада на нациите българската делегация беше под номер 152 заради реда, определен от японската азбука. Националният ни флаг носеха Мария Гроздева и Йосиф Миладинов. Най-технологичната държава в света на изневери на себе си. 1824 дрона изобразиха земното кълбо на олимпийския стадион. Днес някои отново поставят под въпрос силата и ценностите на Олимпийските игри. Гражданите на света и на Япония са с нас духом, докато спортисти от целия свят са се събрали на Олимпийския стадион и под Олимпийския флаг. Това е визията за бъдещето, която ни обединява. Урокът, който научихме, нуждаем се от повече солидарност в самите общества и между отделните общества. Солидарността е много повече от уважение и борба с дискриминацията. Солидарността изисква взаимопомощ в необходимия момент и грижа за ближния. Точно това правим ние в Олимпийското движение. Обявявам летните олимпийски игри в Токио през 2020 за открити. В програмата на игрите са включени 5 нови спорта – карате, скейтборд, спортно катерене, бейсбол, софтбол и сърф. Технически бейсболът и софтболът не са нови за Олимпиадата, но влизат в състезателната програма за първи път от игрите в Пекин през 2008. Новите спортове са израз на стремежа на организаторите да привлекат младите хора и отразяват тенденцията към урбанизация на спорта. Медалите са направени от рециклирани мобилни телефони, а олимпийският факел от алуминиеви отпадъци от временните жилища, изградени след голямото земетресение в Япония през 2011. Много японци наблюдаваха шоуто извън стадиона, но стотици демонстранти протестираха заради пандемията под лозунги «Животът стои преди Олимпиадата и спрете игрите». Днес се навършват 79 години от разстрела на големия български поет Никола Вапцаров. Той е осъден на смърт и разстрелян в един и същи ден на гарнизонното стрелбище в София. Затова тази вечер ще завършим с негови думи. Сега е нощ, машината ритмично припява и навява топла вера. Да знаеш ти живота как обичам и колко мразя празните химери. Никола Вапцаров остава завинаги на 32. Спокойна нощ! We'll be right back.